И ето ни в деня на фестивала. Влизаме в зала, където различни производители от Сърбия представят продуктите си. Входът е около 5 лева на човек, отваря врати в 10 часа сутринта. Още с влизането ни посрещат с различни стоки за дегустация. Луканки, сирена, кашкавал, каймак, сладко, сокове, вина, ракия, ликьори. Ако човек не е закусил, твърде е възможно за 1 час дегустации да се замае. Най-отличените производители са с много награди и медали на сергията си. Качеството на продуктите е високо. Всички от компанията ни награбихме сума продукти, най-вече луканки. Но въпреки инфлацията и в Сърбия, пак е по-евтино от България. В деня на фестивала веселбата в Сърбия е навсякъде, дори и по улиците. Вечерта прекарахме в ресторант с жива музика и танци. Ако си търсите място за забавление в Пирот, препоръчвам ви ресторант Лане Мое, но си направете резервация от предния ден. А ако искате и вие като мен да отсветите поредната посетена държава на карта на мечтите Атлас на пътешествията, оставете ми коментар, искам и аз ще се свържа с вас.